Здравейте! Нашата параша се казва Парашат Ки-Тиса. Четеме в парашата за заповедта. Господ казва на Моше, еврейския народ да дадат половин шекел за храм. Казва ни Тората, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל. Богати няма да даде повече от половин шекел. Бедният няма да даде по-малко от половин шекел. Всички трябва да дадат равно. Въпросът е защо? Защо Господ не ни иска, не ни казва да дадеме цял шекел? Както знаем, винаги трябва да гледаме към съвършенство. А половина, идеята в цялото това нещо е: половиният шекел идва като разкаяние на греха на златния телец. Казват ни мъдреците, човек не прави грях само в момента, когато той чувства себе си като същност. Когато човек се гордее, когато човек мисли, че той сам е голямо същност, тогава той се разделя от Господ. Еврейският народ се направили голям грях, златният телец. Това е защото имаше гордост. Ако искаме да имаме покаяние за това нещо, даваме половин шекел в храма. Половин показва, че ние сме само половина, а другата половина е Господ. Без Господ сме само половина. Знаеме, че от тези половини шекели, които дадоха всички, се направили аданим. Аданим са основите на мишкан, на подвижния храм. Знаеме, че основата на всичко е да сме равни с всички. Както ни казва Тората в нашата параша. Всички сме равни. Богати, бедни, целият народ са равни. Тогава, когато чувстваме заедно, когато чувстваме, че трябва да сме заедно всички, тогава няма грехове. Има само добрина. Има само добри неща, като най-доброто нещо, което имахме. Това е храма на Господ. Шабат шалом на всички!